Ай, добър ден, Бороско. Добре, найде, шо? Ай, са, у среда студентите пак штрайкуват. Терат ги са, това ще го училе, да ги спитат още нъчка, дали го знаяле. Министър ги терат. Министър прво некого не го изпитат, па дали знае се, па после неки учениците изпитал. И шо мисля, знае ли? Не знае нищо. Тия не знаят напред нищо. Всички са така турени. Директори, министъри, всички са така турени. Как? Мора школа от диплома. Диплома с някои приятели, с някои пари. Така взимат. Ако не минат така, аз текст на църно. И аз съм 80 години и българите беа, и сърбите беа, и Тито беше. Тито напред отдееме. Напред от Тито е бъл сето. Сега вие? Вие са нищо нема. Се издея, се израя. Нищо нема. Он не го наприя това. Нема държавна работа, нищо. Децата си ти избегал от другите държави, малайте деца. Ако стане война, кой ки се тепа, бе? Младите деца, дека се тепа? Не ки се тепаме, старите. Само пензионерите. Пензионерите ки се тепаме, ние държава ке водим. Ки звирна държава. От дека, бе? Шо да го минери, бе, тук? Заборили? Заборили, пусто името ти стара. Заборили? А колата? Чия, бе? Съкръшил се от тече, сета за ити до доза. Сей! Зайте. Ain't nobody fresher than my motherfucking click. As I look around, they don't do it like my click.